Дигни глава, момине мале, да си поемеш сребърна чаша, че си охранила хубаво чево. Пристъпи напред, мале Монкова, да видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Месец иде, месечина си води. Син ти иде, майко, снаха довежда. По стара българска традиция, свекървата е тази, която първа посреща младото семейство. Тя отчупва от бялата погача символът на живота и подава първата хапка на булката на новия член на семейството, който ще ги дари от тук насетне с наследници. Със същата щедрост майката отчупва от бялата погача и дава на своя син. Събрали се сватове. Сват на свата думаше, сватоле, свато свекарю. Трудно се чедо гледало, но още по-трудно се давало други му. Сега и още една прастара българска традиция. Младото семейство ще бъде запоено с руино вино, с червено вино, за да се влее във вените и много здраве и много късмет. Бащата на младоженика ще предаде тази пълна чаша с руино вино, а той ще има задължението да отпие от нея до половината. Както от тук насетне ще делят всичко по-равно в младото семейство. А сега булката трябва да изпие тази чаша до дъно и нека младото семейство бъде съпътствано с много здраве, с много късмет, с много пари и с много деца е бащината повеля. До капка и до дъно. Скъпа Антония, рано сутринта е твоята майка станала. Събрала е суки съчки, за да запали този символичен огън. Огънят на домашното огнище. На него, мило момиче, сгрява и ръцете и сърцето на своя съпруг. На него пресушава и сълзите си, когато те потекат от очите ти. Предай този огън със същата сила и майчина любов на своите синове и на своите дъщери. И за да спазим всички обичаи до край, сега младото семейство ще бъде закичено с китка здравец. Да са здрави те, да са здрави децата им и нивгаш да не забравят пътя към домашното огнище. Сега се обръщаме към родителите на булката. Заповядайте напред. Хубава и красива дъщеря сте отгледали. Целунете я и прегърнете младоженицът, който от тук насетне ще я пази и обича, както вас. Скъпи приятели и гости на това уникално сватбено тържество, е време всички ние да бъдем шумни и да започнем една дума, която ще повтаряме през цялата вечер. Но първо, нека младоженците се хванат за ръка и под звуците на вашите аплодисменти застанат в средата на дансинга. И сега сме ние, скъпи приятели, нека им пожелаем много здраве, да им пожелаем много щастие, много късмет и най-дългия брачен живот. И нека всички заедно извикаме тази дума, която ще повтаряме цяла вечер, и тя е горчиво!
И нека да бъдем винаги заедно, и нека да бъдете винаги заедно, приятелите, роднините, и винаги да подкрепяте това красиво семейство. И да го направим по стародавен български обичай, така както са го правили дедите ни. Така че нека всички заедно сега се хванем за ръце и изиграем първото сватбено хоро. Хайде, куме, хайде, кумака, хайде и всички вие! Колбаса, колбаса, колбаса.